Приказка. Под дъгата. Започваме. Приказка За някой хитър. за хитър Петър. Да. Хитър Петър и сянката му. Да я разкажем. Един ден хитър Петър отишъл на панаир. Застанал пред една гостилница. Бил много гладен. Обаче имал в турбичката си парченце сух хляб. Извадил парченцето сух хляб и го положил пред най-голямата тенджера с най-гъста пара. Така, ще подържа хляба си над захлупената тенджера, докато се понакваси от парата и поомекне. След това ще си го изям сладко-сладко. Хей, мой човек, ти кога ще плащаш? Извинявай, за какво да платя? Как за какво, бе? За яденето? Хубава работа. Ти не видя ли, че аз опитах само парата на тенджерата ти? Пара, но и тя струва пари. Ей, аз за тая пара, дето ще я изядеш със сухия хляб, дърва съм горил, вода съм носил, тенджера съм подклаждал. Брате, разбирам, но какво да ти дам, като нямам пукната пара? Така ли? Щом нямаш пари, ще изядеш 10 тояги, че да запомниш кога си лапал чужда пара. Съгласил се хитър Петър. Станал и излязъл на слънце. Удрей! Хайде, грабвай тоягата и удрей, но си отваря очите да не ме докоснеш, тъй като аз не докоснах яденето ти. Инак ще играе дървен господ по гърба ти. Че какво да удрям? Удари 10 тояги на сянката ми. Гостилничарът се засрамил и се прибрал вкъщи. Искам още една. За хитър Петър? Да. За хитър Петър и празната му трубичка. Разкажи я. Замръкнал хитър Петър на полето и се спрял при един овчар да пренощува. Срам го било, че нямал нищо за ядене,
Затова започнал да налага турбичката си. Нати! Нати! Хей! Защо си биеш торбата? Ей! Изяла ми е хляба и сиренето. Чакай де! Аз ще ти дам хляб и сирене. Знам, че ще ми дадеш. Знам, ама я бия да не ми прави друг път такива номера. Нати! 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 Ех, че е хитър тост Петър. Приказка. Под дъгата.